Здравейте! Искам и днес да ви зарадвам с една от най-интересните рецепти за ястие от нашата съседка Гърция. Пастицио, или с други думи макарони с кайма и бешамел, запечени на фурна. Нещо като мусака, но не точно. За това ястие се използва един специфичен вид паста, наречена букатини. На гръцки не знам как се казва, но въпросът е, че става дума за ето тези тестени изделия, които имат форма на тръбичка. И те се слагат да се сварят в подсолена вода. Започва първо с тях. Повече вода слагате и сол. Виждате как веднага започва водата да ври още повече. Това е добре. И слагам букатини. Може и да ги счупите на две, но така или иначе. Ястието е ред букатини, много вкусен ароматен сос с кайма, бешамел и кашкавал. Или сирене, гравиера, каквото има в Гърция. Започвам с подготовката за плънката, или да го наречем топинг. Ще ми трябва глава кромит лук. Наситмявам лука и го запържвам, разбира се, в зехтин. За гръцка кухня, гръцки зехтин, разбира се, и то не какъв да е, екстра върджин, елеонис мануакис от остров Крит. Този зехтин е студено пресован, екологично чист. Маслинените масиви са разположени по северните брегове на остров Крит, в близост до морето, повлияни пряко от солените морски течения и благоприятния средиземноморски климат. Остров Крит има славата на най-чистия и екологичен район на Гърция. Тази марка Елеонис Мануакис се продава почти изцяло в Германия и Австрия, а отскоро и в нашата страна. Можете да го намерите онлайн в магазина, чийто линк ще покажа в описанието на рецептата. Сипваме от зехтина и го затопляме. И сега, за да подсиля вкуса на плънката, първо слагам доматите, а по-късно ще сложа и каймата. Изчаквам до минута, само да заври отново. И тогава ще сложа кайма. Традиционно ползват телешка, в някои райони слагат дори агнешка или смес. С всичко се получава. Междувременно трябва да проверя и дали пастата е сварена. Въпросните букатини. Желателно е да не са напълно сварени, да останат твърди с ръце. Проверявам, доста са твърди, като пръчка са. Защо? Имаме печене във фурната с сос и кайма и да не се развари пастата. Ето, слагам каймата и я обърквам, за да стане на трохички. Щом побелее, започвам подправянето. Канелата, тази прекрасна подправка, обичана от милиарди по света, е традиционна за гръцката кухня. И сега слагам смляна канела в плънката. До половин чайна лъжичка, въпреки че много гърци слагат двойно повече. Сол, по желание пипер и риган. Също емблема на гръцката кухня. И от него слагам няколко колонки. А в сушено състояние количеството е до една чайна лъжичка. Плънката е готова. Обърквам още веднъж. Ароматите ще се развият по време на печенето. Време е да отседим и сварените букатини. Сега намазвам с зехтин тавичката, в която ще пека. Поръсвам и с малко галета. Защо не се изплаква пастата? Защото по нея остава нишесте, а това нишесте е много важно, за да поеме вкусния сос и така тестеното изделие да изпъкне още по-добре. Сега, в някои рецепти се слага сирене и на мен ми харесва много в комбинация с каймата. Някои смесват сиренето с яйца и сипват тук. Още по-лесно се реже, но става много калорично. За плънката също може да се спори колко още съставки могат да се сложат. Чесън, червено вино, някои дори слагат босилек и карамфил. Но това не е всичко. Без вкусния бешамел с много кашкавал или сирене гравиера не е пастицо. Белия сос трябва да е много плътен, гъст и с яйца, за да набъбне докато се запече ястието. Масло, брашно, прясно мляко, индийско орехче. Виждате, стават едри гранулки брашно и масло. Това е добре и означава, че ще направим и плътен сос.
тънкостта да не стане на пуци, е като се сипе ледено студено мляко и енергично започвам бъркането. И да стане на гранули, не се тревожете, няма нужда да го поправяте, защото той ще се поеме от ястието, кашкавала ще покрие бучиците брашно, ако случайно се е разтворил, така че не се тревожете. Малко сол и индийско орехче. Разбил съм 2 яйца и слагам соса на тънка струйка, като не спирам да бъркам. Не се тревожете, яйцата няма да се пресекат. Това е. Сега нанасям върху каймата. Ето виждате, като хубава домашна майонеза. Така трябва да изглежда. И щедро поръсвам с кашкавал. Съответно гръцко сирене, френско, каквото прецените. Запичам 20-30 минути, докато хубаво се зачерви. Така или иначе каймата е готова, пастата е сварена, соса също, остава само да се получи желания цвят и повърхност. При 180 градуса, след около 45 минути вече яденето е готово. Аз като го извадя, изчаквам около 10-15 минути и тогава режа. Идеално! Какво повече? Много засищащо и за есенното хладно време, и за много студеното време през зимата. Така с нашите приятели от Елеонис Мануакис успяхме да сготвим още една класика на гръцката кухня. Желая ви добър апетит! До нови срещи! Довиждане!